Костадин Ангелов, че няма да бъдат боксовата крушена група. Сега много силна атака на Нуно Пинто, който вади топката. Тя попада в Мирослав Иванов. Страхотен удар и... Беза много добра позиция в тази девета минута. Иначе, може би, в крайна сметка ще открие голвата сметка. Това е 1-0 за Левски. Няма вдигнат флаг или не в ранните минути. Отново да видим центрирането отляво. Свалена топка към Димитър Макриев от страна на Даниел Димов и там Димитър Макриев сам необезпокояван успява да прати топката зад положена на Абди Абдиков. Първи гол с синята фланелка за Димитър Макриев. Отбора Костадин Ангелов, който пое отбора в движение. Хубав изстрел от далечно разстояние. Доста далече бе поставена топката, но Мирослав Иванов успя да затрудни Абди Абдиков. Отново Миро Иванов. Пас напред към Гари Родригес, който този път е преминал леко в дясно. Победа на Черноморецището ЦСКА. Безспорно, всеки един лескар. Сега да видим обаче тук Гари Родригес възможност. И това е 2-0 за Левски в тази 16-та минута. Гари Родригес извежда отбора на дома и Мартин Камбуров с 10. И не се знае докъде могат да стигнат сините. Още веднъж прекрасното подаване към Гари Родригес. Много хладнокръвно отигра между другото той, а пасът на Мирослав Иванов беше много качествен. Майсторът на тези извеждащи подавания, бившият футболист на Лудогорец. И всичко приключи бързо. Постепенна атака сега за отбора на домакините. Антони Лутов, страхотно извеждащо подаване към Гари Родригес. От същата позиция бе преди малко Родригес не потирането, но се стигна до опасност и Левски отново контратакува. В поглед на Антонио Вутов, пасът е за Гари Родригес, вече Макриев в наказателното поле стреля. О, какъв рефлекс на... Също Антон Киров, сега Киров ще трябва да се връща в своята зона, защото тя е опразнена. Точно там е Мирослав Иванов. Хубаво ново извеждащо подаване към Гари Родригес и това е 3-0 с гол на Димитър. Да не го казвам роден отбор, но също отбор от родния му град. Много хубава атака. Тък му казах, че Антон Киров остава своят лев, зоната на левия бек бе освободена от него. Бърза хубава атака от страна на Миро Иванов през Гари. И Гари Родригес надребно започнаха да играят сините. Та сега Антонио Вутов с много хубав фут. Попадаше под градата. Вижте още веднъж Фалцев и чудесната изява в от страна на вратаря на Пирингот се появи в игра, а иначе Гари Родригес ще опита да вкара още един гол. Прави го удара на Гари Родригес. Много силен, плътен удар. Вижте отново прекрасната намеса на Абди Абдиков, ако не беше Абдиков. Ако Димитър Макриев не се бе намесил, топката отиваше в мрежата. А тук е положението на засада, впрочем. Да, помисли съдията първоначално, може би, и удар. Сега ще видим отново ситуацията след центрирането. Ката бе сравнително близко до тялото, но топката при положението и юношата на Левски Башов. Удар, о, безкомпромисен изстрел в ад. Бедо спи в идентично време, обаче разликата в мачовете е доста сериозна. Сега възможно за Левски, това е 4-1, моментален мигновен отговор за домакините. Това на скорост на акция в синьо, топката премина през Нуно Пинто, след това чукването на Гари Родригес. Много опасен Гари Родригес в предни позиции, когато е на скорост, когато срещу него няма много хора. В случая просто много добре пренасочи топката към свободния, защото намира се сам непринци. Сега възможно за Левски, отляво е Гари Родригес, отново е сам на скорост. Срещу него един човек, меко хубаво подаване на Родригес. Сега се обръща младият